Древна България е основана през 681 година от хан Аспарух след преминаване на река Дунав. Това събитие поставя основите на Първото българско царство, което ще се утвърди като една от най-значимите държави в Европа през Средновековието. България бързо разширява своите територии и става основна сила на Балканите, обхващайки земи, които включват днешна България и части от съседните държави. Културният и политическият възход на България започва с успешната интеграция на различни племена и народи. В първоначалните години на съществуването на държавата, българите са обединени около общата си езикова и културна идентичност, въпреки че в страната живеят и славяни, и траки, и други етнически групи. България формира добре организирана армия и стабилно управление, като Аспарух поставя началото на една силна военна традиция, която ще се запази през вековете. През IX век, по времето на цар Борис I, България преминава през значителни промени. Борис I, който се бори с външни заплахи и вътрешни конфликти, успява да укрепи държавата и да я обедини. Най-голямото му постижение е приемането на християнството през 864 година, което не само че укрепва вътрешната стабилност, но и променя дълбоко българската култура и общество. Християнството, приемано с много усилия и съпротива от местните народи, започва да играе централна роля в формирането на българската идентичност и във възхода на българската държава. През този период България създава и свой славянски писмен език. Светите братя Кирил и Методий, които са създавали глаголицата, оказват решаващо влияние върху развитието на славянската писменост и култура. След тяхната мисия, учениците им и българските монаси създават кирилицата, която ще стане основа за писмеността в много славянски народи. Този принос на България е не само значим за самата страна, но и за цялото славянско общество. През този период България също така укрепва своите дипломатически и търговски връзки с съседни народи и империи. Българите търговияли активно с Византия, хазарския хаганат, арабския халифат и други, обменяйки стоки, идеи и технологии. Това прави България важен център на търговия и културни обмен, разширявайки влиянието и на Балканите и в цяла Европа. Съществуването на България през Средновековието е изпълнено с сериозни изпитания и битки. Въпреки че през 1018 година цар Самуил губи последната част от територията на България преди възстановяването й през 12 век, културното и социално наследство на страната остава незабравено. Българите продължават да отстояват своята независимост и културна идентичност, въпреки различните външни заплахи и политическа нестабилност през вековете. Археологическите находки от този период разкриват много за живота на древните българи. Някои от най-забележителните открития включват тракийските гробници, които показват високо ниво на изкуство и занаятчийство, както и огромните крепости, които демонстрират стратегическата важност на българската армия и укрепени селища. Могилите, които се откриват в различни части на България, също така дават ценни сведения за религиозните вярвания на древните българи и тяхната социална структура. България също така оставя след себе си впечатляващи архитектурни паметници, включително църкви и манастири, които са се явявали не само религиозни, но и културни и образователни центрове. Българските манастири са били важни за разпространението на християнството сред славянските народи и за развитието на културната и научната мисъл през Средновековието. Въпреки многобройните нападения от Византия, хазарите, арабите и други съседни империи,
България успява да запази своята независимост и да остане важен играч в международната сцена. През 13 и 14 век, когато България е изправена пред нови заплахи, тя продължава да се бори за своето оцеляване и да отстоява своята култура и идентичност. Древна България е не само политическа сила, но и културен и духовен център, който оставя наследство, което влияе на историческото развитие на целия регион. Многобройните постижения на българите в областта на писмеността, изкуството, търговията и дипломацията продължават да вдъхновяват и днес. Тази невероятна история на България е част от богатото наследство, което трябва да бъде запазено и почитано за бъдещите поколения